Уважаеми господин министър-председател, госпожо заместник министър-председател, уважаеми колеги, партньори, приятели. Радваме се много да ви посрещнем в нашия нов дом, който е една високотехнологична сграда и енергийно ефективна. Надяваме се този наш дом да бъде дом и на други изследователи, изобретатели, които имат интерес към иновациите и се интересуват от интелигентното развитие на Европа и на света. Но да ви кажа първо, кои сме ние, вашите домакини. Днес заедно с представителите на Софийския университет ви посрещаме и с нашите стратегически партньори от университета в Чалмерс и Чалмерс Industry Technique Швеция, с които заедно през 2019 година създадахме Институт Гейт, който е първия център за върхови постижения в областта на големите данни и изкуствения интелект. От тогава до сега нашето семейство нарасна до 49 изследователи и експерти, като половината от тях са жени, което е много важно. Не много страни в Европа могат да се похвалят с това. Радваме се, гордеем се с нашия интердисциплинарен екип, който имаме с водещи изследователи, които създават следващото поколение млади изследователи и ние се радваме на техния ентусиазъм, нови идеи и резултати. Допълнително в рамките на тези години над 50 стажанти преминаха през нашия институт, включително от международни университети. Защо създадахме този институт? Едно от нещата, които си поставихме като цел, беше ние да бъдем проводник на промяната в националната система за изследвания и иновации. Така, бидейки първия изследователски институт в Софийския университет, който пример беше последван и от други институти след това, и първият център за големи данни и изкуствен интелект в България и в Източна Европа. Имахме за цел също да създадем такава уникална изследователска среда с ново поколение изследователи, нова изследователска култура, която да постави България на картата на иноваторите в Европа. И не на последно място целим с нашата изследователска дейност да адресираме проблеми, които са с обществено значение. Знаем, че нито една от тези цели не може да я постигнем сами. И в всичките тези години изградихме една широка мрежа от партньорства с изследователски организации, над 500, като активно си сътрудничим с над 250 в рамките на изследователските проекти, които провеждаме, включително и с страни извън Европа, като знаем, че дългосрочните сътрудничества са много важни и затова имаме над 10 такива меморандума за разбирателство, включително един от последните беше с Цукуба университета в Япония, където адресираме климатичните промени до 2030-2050 година. Това е една от темите ни. Освен това участваме в европейски инициативи, една от която е Big Data Value Association, която диктува приоритетите научните в областта на големите данни и изкуствения интелект. Също така сме член на Международната организация за пространствата от данни. Ние сме българския хъб на тази асоциация и инициирахме миналата година по това време първото пространство за градски данни в България. Освен това, от тази година сме и тестов център на НАТО, така че освен в НАТО сме в надзорния съвет за отговорно използване на изкуствения интелект. Миналата седмица даже бяхме в Брюксел на тази среща. И всички тези наши усилия до какви резултати доведаха през тези 4 години. Работим в направленията изследователските, свързани с жизнения цикъл на данните, от управление на данни, анализ на данни, визуализация и това прилагаме в 4 приложни области. Градове на бъдещето, умна индустрия, интелигентно правителство и цифрово здравеопазване. Няма да се спирам на
научните резултати, защото първо може да ги видите в постерите около нас, демонстрациите, които са в фоайето, и научната ни програма, която започва днес от 1 часа и продължава утре целия ден, където всичките тези групи изследователи ще представят техните резултати. Само да отбележа, че наистина имаме 20 изследователски проекта, 4 с национално финансиране, останалите 14 с европейско, като успяхме да привлечем близо 6 милиона евро за тези години. Нашите изследователи, за всеки изследователски институт, една от измеренията на работата са публикациите. Ние имаме над 85 публикации, включително в реномирани престижни издания. Това, което сме създали, е нова магистърска програма от тази академична година, в която се обучават технологии за големи данни. Първият випуск вече стартира и се надяваме да могат да се радват и на новата ни инфраструктура в тази сграда, като програмата е съвместно с факултета по математика и информатика и с нашите партньори от Chalmers. Включително вчера имаха лекции гостпрофесорите. Споменах вече за пространството от данни, което създадахме миналата година, и вече първите фирми, които ще тестват техните технологии, са известни. Имаме българска фирма и с този център тестов на НАТО, който сме създали, ние ще имаме потенциал за инвестиции в тази област за иноваторите, както и нашите български фирми, които ще се възползват от това, ще имат достъп до пазари в над 30 нови пазара в Северна Америка и в Европа. И нещо, което за днес сме се събрали, новата сграда, която е един нов инструмент, който ни помага да реализираме нашите цели. Виждате от първата копка кадри преди 3 години. 2 години и 9 месеца, ако трябва да бъдем точни. Точно тук беше първата копка, на която поставихме началото на сградата. Сградата се реализира проектира от фирма Вамус, архитект Симеонов и архитект Тачев, и се изпълни от строителна фирма Галчев инженеринг с директор Николай Галчев и технически ръководител Драгомир Ангелов. Успяхме да създадем сградата, в която, както и тогава казахме, ще бъде новия научен център в Софийския университет, заедно с факултетите на околоприродните, които са с традиции, където е духа на науката и където ние съвместно ще градим нататък. Виждате изграждането на сградата, труден, дълъг процес, в който се преборихме заедно с много подкрепа от много хора, които са тук, на които благодаря, за да стигнем и наистина да реализираме нашите идеи в тази сграда. Все още я оборудваме. От 1 седмица имаме официално документи, така че надявам се януари месец да може да ви посрещнем в работна обстановка вече. Самата сграда наистина е енергийно ефективна, с зали за срещи, виждате, имаме зарядни станции, ще имаме фотоволтаичен парк и много лаборатории, в които ще отворим врати, ще могат да са за демонстрации, за експерименти на изследователи в различни области. Тази нова сграда и този нов инструмент, който имаме, ни връща на въпроса, това е за сградата, ни връща на въпроса какво искаме да постигнем, каква ни е визията нататък. До тук постигнахме много, видяхте за 4 години работата е свършена много, но най-интересното предстои. Въпросът е да можем да скалираме, да можем да надградим над тези успехи, които сме, да продължим активно в областта на пространствата от данни, където интегрирането на различни данни води до нови иновации, било то в рамките на тестовия център на НАТО, било то в другите области, в които работим, до върхови постижения в науката с тези партньорства, които имаме, така че наистина да позиционираме България в европейското изследователско пространство и да задържим, да мотивираме младите хора, които да работят в България, като продължаваме да адресираме проблеми, които са с обществено значение, както са климатичните проблеми, здравеопазването, дезинформацията и всички области, в които работим.
С това искам да ви благодаря. Надявам се, че тази сграда ще бъде място за нови иновации, нови срещи, нови партньорства и да благодаря на всички, които повярваха в нас, които ни подкрепиха и да благодаря на екипа на Института Гейт, които през цялото време работиха, бориха се, за да стигнем до тази сграда тук. Специално искам да благодаря на съпруга ми, който и морално да, ме подкрепеше през всичките години. Благодаря. А сега, не знам колко е часа, дам думата като домакини на нашия ректор, защото трябва да тръгва, има други ангажименти, но все пак размести цялата си програма, за да бъде с нас. И да, заповядайте. Уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-премиер, уважаеми колеги, скъпи гости, ще бъда кратък. Действително, днешното събитие е знаменателно, защото тук се личи политическата воля, която иска да ситуира България в челото на съвременните процеси, които текат в 21 век. Личи си енергията и желанието на цялата ни колегия и на тази огромна мрежа, която е създадена, да се впишем органично в световните тенденции на изследванията в тази област и най-важното, действително, което тепърва предстои, да покажем как науката, как технологиите могат да работят в полза на обществото и, разбира се, да бъдат и в полза на нашите студенти. Не случайно тук ще се появят още сгради след тази първа, която откриваме и действително нашия кампус Лозенец ще придобие един напълно европейски вид, което е голямо завоевание за България. Така че пожелавам успешна работа от тук нататък и много нови успехи. Благодаря ви. Заповядайте на благодарност и пакет. Благодаря. Госпожо заместник министър-председател, ако може да заповядайте и вие. Уважаема професор Илиева, уважаеми професор Герджиков, уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин кмет, уважаеми професори, уважаеми гости, искам от сърце да ви благодаря за поканата да бъда отново с вас 4 години след откриването на Института Големи данни в полза на интелигентно общество. Искам от все сърце да ви поздравя за чудесната работа. Вие показвате, че да си визионер не е достатъчно. То се гради въз основа на конкретни резултати. И за мен беше много важно да отбележа не само броя жени сред научните изследователи, но и особено броя на младите научни изследователи. Защото ако днес сме се събрали за това хубаво събитие, това е защото даваме перспектива на тях. Да творят в България, да надскачат границите на своите възможности тук и утвърждават България като лидер в иновациите в научните изследвания. Искам наистина да ви благодаря за това, че Гейт е пример за устойчиво сътрудничество в трансфера на технологично знание и опит. Поздравявам и вашите партньори от Швеция за ползотворното сътрудничество и за вашите общи постижения. Тези постижения са в 4 ключови области от обществения ни живот. Градове на бъдещето, интелигентно правителство, умна индустрия, дигитално здравеопазване. Всички тези предизвикателства с обществена значимост отново позиционират България на върха и на така наречената 4-та вълна на иновации или Deep Tech. Но днешното събитие ни приканва да бъдем отворени за иновациите. Да наскочим границите на креативност, които сме начертали. Да участваме в развитието на една приобщаваща среда. Среда, която е двигател за създаване на иновации от глобално значение. Отворените иновации са начин да споделяме и надграждаме идеите си за намиране на по-устойчиви решения. Обмяната на знания и добри практики сред общността от академици, изследователи, индустриални шампиони, предприемачи е ключов елемент за това междусекторно сътрудничество, за което говорим, и създаването на върхови постижения. И такъв тип сътрудничество на национално, регионално и европейско ниво ще направи и ще утвърди България като надежден партньор в развитието на дълбоко технологичните иновации.
То ще допринесе. Това е, което вие правите днес и ние днес за това се поздравяваме. За ключовия ви принос за утвърждаването на България като регионален лидер за научен и технологичен напредък. Всички знаем, че страната ни има дългогодишни традиции в създаването на информационни и комуникационни технологии. Всички знаем колко добри данни наблюдаваме, особено последните години. Но аз с радост отбелязвам развитието на дългогодишни партньорства между водещи български университети и държавни институции. И тук искам и от името на Министерството на външните работи да благодаря на Софийския университет Свети Климент Охридски за това, че още от 2007 година работим заедно в подкрепа на образователния и кариерния път на младите. Друг пример успешен е участието на Гейт в над 20 национални и европейски проекти. Вие отбелязахте борба с дезинформацията, сигурно споделяне на данни, развитие на интелигентно правителство, здравеопазване. Всичко това показва значимата роля на института в справянето с основни глобални проблеми. Защото вие превръщате научните изследвания в практически решения от обществена полза. И за това се радвам, че все повече и повече България допринася за това на европейския дневен ред високо да продължава да стои темата, по която и аз съм работила като бивш комисар, отговарящ за иновациите, научните изследвания и образованието, а именно свързаността на секторите образование, наука и иновации. Искрено искам тук да благодаря на представители на Европейската комисия и на Европейската комисия като цяло за нейната подкрепа. За това България да продължава да дава добри примери и да се утвърждава в ролята и на лидер в такива ключови области, като големите данни и изкуствения интелект. Искам специално да се обърна и към младите хора. Скъпи иноватори, научни изследователи, скъпи млади учени на България, бъдете наистина отворени за света на иновациите. Така както вярвам, че и той е отворен за вас. Защото възможности за развитие, за обучение има. На национално и на европейско ниво. Но от всеки един от нас зависи как ще се възползваме от тях. Затова и аз вярвам, че новата високотехнологична инфраструктура, сградата на института, ще бъде ключов фактор в развитието на тази устойчива изследователска култура в България. И вярвам, че тя ще даде възможност на още хиляди български таланти да реализират идеите си на родна земя. Това, разбира се, ще води до засилване позициите на Софийския университет като институция от световен ранг, предлагаща условия за създаване на върхови постижения. Само заедно можем да продължаваме да показваме, че визионерството това са конкретни резултати. Това е сътрудничество, това е подкрепа за талантите ни. Благодаря ви от сърце и на добър час! Заповядайте плакета за подкрепата. Вие бяхте на подписването на договора в Европейската комисия преди 4 години. Така че сега отново. Заповядайте, кмета на община, на район Лозенец. Уважаеми господин премиер, уважаема госпожо вице-премиер, професор Илиева, уважаеми господин ректор. Много благодаря за поканата, много благодаря за чудесното събитие. Имах късмета и щастието да бъда част от самото начало. Сега имам късмета и щастието да съм на самия финал и искам да кажа следното. Европейското, българското финансиране, технологиите, ресурсите, всичко това има значение само когато има екип, който да го управлява и който има визията да го води в правилната посока. Аз с искрено възхищение наблюдавах как този проект се развива ден след ден и искам да кажа на професор Илиева, че съм изключително впечатлен от цялата работа и че евентуално, ако някой ден обмисля кариерата на заместник-кмет по строителството в района, мястото може да бъде освободено. Ще говорим. Иначе много се радвам, защото всъщност ние тук, както беше казано, присъстваме на създаването на едно истински европейско място в България.
едно място, което ще бъде притегателен център за хора, за технологии, за млади хора. Една причина, която ще кара младите хора да останат в България, а не да ходят някъде другаде, защото на друго място има подобни центрове. Така че това е изключително важно постижение за Софийския университет, за България, за София и голяма придобивка за Лозенец, защото всъщност и тук ще се появят нови хора и тези нови хора ще донесат живот. А всъщност това отличава всъщност успешните страни в света и в Европейския съюз. Успешните страни привличат. Те привличат хора, привличат технологии, привличат капитали. Така че това е символ на нашия успех, символ на вашия успех. Нека всички му се зарадваме и честито! Наистина, и аз благодаря за огромната подкрепа тези години, докато строихме. Наистина, много благодаря. Сега ще дам думата на нашия председател на управителния съвет на Гейт, професор Герджиков. Уважаеми господин премиер, госпожо вице-премиер, високи гости, наистина съм много удовлетворен и много горд, че можем да бъдем тук днес. Горд съм с това, че Софийския университет участва във всички центрове за върхови постижения в страната. Горд съм с това, че с изключение на един от центровете, във всички други сме водещата организация. Горд съм с това, че участваме като водеща организация в 3 центъра и института, свързани с информатика, в 2 от които става дума за големи данни и изкуствен интелект, най-перспективните области. Горд съм с това, че в този кампус между факултетите по математика, информатика, физическия факултет и факултета по химия и фармация израстват тези 3 сгради, които виждате около нас, което означава, че това ще се превърне в един сериозен изследователски и технологичен център. Вярвам, че тук ще се родят много нови идеи, много нови продукти. Горд съм и с това, че през последните години, както видяхте и в частния случай на Гейт, Софийския университет за 2 години успя да увеличи научните си резултати с 50%. Това е огромен скок. Всичко това нямаше да е възможно без много хора, на които няма как да благодаря, защото те са твърде много. Но министър-председателя ни помогна още като министър. Госпожа Габриел, както виждате, ни помогна още като комисар. Кмета, за който преди малко ни поздрави, го видяхте като участник в първата копка на тази сграда, а сега се надявам да ни помогне да прережем лентата. Професор Весилов представлява управляващия орган, от който дойде съфинансирането. Самия проект е финансиран от Европейската комисия, не тук, и затова беше необходимо българско съфинансиране. Той идва от управляващия ни орган. Няма как да изброя всички и в залата, и извън нея, които ни помогнаха. Благодаря обаче на всички изследователи и администрацията в Гейт. Благодаря на нашите чуждестранни партньори, които наистина самоотвержено ни дават идеи и са наш коректив през цялото време. И не на последно място, а на първо място искам да благодаря на професор Илиева, която, както вече чухте такива намеци, постигна чудеса, за да стане тази сграда и да стане първа от 3, които строим тук. Това беше поредица от предизвикателства, с които никой друг не можеше да се пребори. Всеки ден имаше различни проблеми от финансирането заради инфлацията последните години до реални строителни проблеми. И с помощта на много от вас тя се справи чудесно, за което и благодаря и я поздравявам. Честита нова сграда, да се надяваме, че проектът ще завърши с огромен успех. Благодаря. И аз благодаря за безрезервната подкрепа тези години, наистина. Благодаря. А сега искам да поканя на сцената професор Ян Бош, който е от Швеция. Той е член на управителния съвет. Защото, please, Jan Bosch, Professor Bosch, yeah, maybe we'll switch in English. Maybe we should. Because this year one of our members of executive board passed away, and it's a very important person without whom we didn't make any project, any institute or whatever. So I would like Jan to share some thoughts about him and to do something in his honor. Should I use the microphone? Yeah, yeah, please. So first of all,
My apologies, my Bulgarian is highly underdeveloped, unfortunately, so I will do this in English. I hope you... So, dear, I'm really honored to be here, and I want to thank you for the opportunity to say a few words. So, I also want to be very welcoming to everyone else. So, the person Sylvia is talking about is Ivica Čenković, who passed away last year, and who was instrumental in getting GATE established, and who was a person that both Sylvia and I have worked with for many years, actually. So, who is Ivica Čenković? I mean, you can very easily start to mention the statistics. He originally was from Croatia. He spent many years in Sweden, worked for ABB, became a professor. I actually was on the committee that appointed him as a professor. I must admit that I actually was a little hesitant at the time, but it turned out really well in his case. But after many years in Västerås and in this eastern part of Sweden, he moved to Chalmers, and during those years he and I worked very closely together. We met privately. I knew his children. I actually was on the board of one of the companies that his son Luca actually founded. So, but those are simply statistics. If we look at who Ivica really was a bridge builder. Ivica loved to connect people, organizations, and in different ways. So he built bridges between groups within the universities that he was working at. He built bridges between industry and academia. We had a very strong industry-academia collaboration. He built bridges between the public sector and the private sector, which I think is incredibly important, and we can see also here the importance of those kind of connections. He built bridges between Eastern Europe and Western Europe, so we can really see that Ivica was a bridge builder. And then the question becomes, what is it that makes someone so successful at building bridges? And in Ivica's case, it was really a fundamental belief that collaborative innovation, the joint creation of new knowledge, new ideas, new technologies, new products, was the essence of getting constructive and positive collaboration in place. And he worked on that topic for a very, very long time. And before he was a professor and he worked at ABB, he saw the major transformation from mechanics and electronics to software. And as he was at Chalmers and he talked to Sylvia and others, he really saw that there was a new transition coming, the transition from more the software side of things to much stronger of a data and artificial intelligence-centric way of organizing and working in society. And that, I believe, is also what is at the heart of what GATE is all about. So digital spaces, which is of course what GATE to a very large extent is about, is one of those incarnations of how to work with data and artificial intelligence. And it allows for all kinds of benefits, right? It allows for cross-disciplinary research within universities, such as between healthcare researchers and artificial intelligence researchers. But it also allows for collaboration between industry and academia, such as the automotive industry, which is also important in Sweden, but also in Bulgaria. It allows for collaboration between the public sector and the private sector, for instance, around smart cities, which is one of the initiatives that is also active within GATE. And of course, it allows for collaboration between Eastern Europe and Western Europe, I mean, between GATE and Chalmers Industry Technique, CIT. So we can see that that collaboration, that touch point, that finding ways to collaborate was really at the heart of what Ivica was trying to drive for in his active support of making GATE a reality. However, for all the talk about physical spaces or digital spaces, of course, humans need a physical space, and that is, of course, why we are here together. This is the physical space in which we're trying to create the opportunity to collaborate in that digital space. I understood that this is one of the newer buildings or news buildings that has actually been built for the university, which I think is a great thing. So it's not only a new era for GATE, I think it also marks a new era for the university and for Bulgaria as a whole. But also for the collaboration with industry, the rest of the European research community, the public and private sector, and in the end, between you and me, because in the end, collaboration happens between individuals and humans, right? I could not have been more proud as someone who considered himself a friend of Ivica, that to have this building, I hope I can reveal that, be named after him. It's a person who I admire, who I very much respect,
and who has dedicated his life to building bridges in all kinds of different ways. And in the end, life is about building connections and bridges. It is where there were no connections or there were only negative connections before, this is where I believe humans are best off spending their time building positive connections between each other, and in that way basically making humanity a little bit better off. And there was no one besides Ivica that I know that spent more of his life energy on accomplishing that goal. And I hope that everyone who enters this building that will now carry his name will be inspired by those same goals of collaboration and collaborative innovation as Ivica aspired to and dedicated his life to. And with that, thank you very much. Yeah, just to see Ivica and our kickoff and what his wishes were for us. Come here. Yeah. And the question is, what is your personal wishes and how do you see GATE in 10 years? So. In 10 years I'm retired, but I think like that. I come to the airport and then ask the officer, where is the gate? And he asked, do you mean the gate of Sofia University or Terminal? Yes, that was Ivica. Yeah. And yeah, all the ways are to GATE and for collaboration with all the countries and partners. So we name this hall on his name here, after him. So that's our honor, in honor of him. So thank you. И сега искам да поканя, заповядайте, академик Денков, за финално поздравление. Наистина има събития, които ни зареждат с изключително позитивна енергия. И тъй като може да ви прозвучи малко като клише, искам да обясня защо това събитие е такова за мен. Връщам се около 10 години назад, когато науката беше представена като няколко синодални старци, които искат нещо. Или когато спорехме, т.е. не ние, политиците спореха, дали България не е прекалено малка държава, за да поддържа фундаментална наука. Дали не трябва да забравим за фундаменталната наука и не трябва да търсим само приложения. Това е времето, в което съмишленици, някои от тях са тук, за щастие съмишленици и извън България, и тук искам специално да поздрави комисарят Мария Габриел, която прие тази теза, че ние трябва да развием науката и иновациите в България, защото иначе няма как да сме нормална европейска държава, и накара да се съберем и да кажем, това повече не може да продължава така. И тогава това, което виждаме днес, беше една мечта, в която даже не знаехме дали ще се реализира. Но знаехме, че ако не опитаме, тя никога няма да бъде реалност. Спомням си, когато правихме първата копка тук, преди 3 или 4 години, тогава аз казах за това, че в България все още има водещи световни центрове за наука, че тези центрове трябва да бъдат подкрепени, те трябва да бъдат видими не само в чужбина, защото в чужбина ги знаят, те трябва да бъдат видими и в България. И отново това звучеше някакси не на място. Тогава проблемите ни бяха други. Сега вече картината е много различна. И много се радвам, че младите всъщност учени, те не помнят тези времена. Защото сега, само за последните няколко месеца, освен този център, който е забележителен, аз ще се върна малко на него, но да припомня, преди 1 месец бях в Инсайт. Център, който никой не може да оспорва, че е на европейско, на световно ниво и се бори с най-добрите, за да направи най-новите открития в областта на изкуствения интелект и неговите приложения.
Преди това бях на Рожен, в един астрономически център, който е част от европейска и част от световна мрежа, в които правят едни от най-вълнуващите открития в момента в областта на астрофизиката и астрономията. Преди това бях в Пловдив, центърът Плантасист, един друг център, който е по тази програма Teaming, който по същия модел в сътрудничество с Макс Планк институт в този случай успява да развие едни от най-интересните изследвания за това как растенията могат да се справят с промените в климата, как да създадем полезни сортове без да правим опасни експерименти генетични, така че да бъдем подготвени за това, което със сигурност ще се случи през следващите години. И така нататък. Не мога да ги изброя всичките. Това са само 3 примера, които показват какъв огромен прогрес постигнахме през тези няколко години. И тук заслугата е на изключително много хора. Професор Илиева, скъпа Силвия, без твоята енергия, усет, бих казал и женски чар, за да успеете да постигнете тази подкрепа, която е необходима, казвам го в най-добрия смисъл на думата, нямаше как да бъдем тук днес. Но също така искам да отбележа специално ръководството на Софийския университет, професор Герджиков лично. През всички тези години той беше човека, който казваше, Софийския университет трябва да бъде не просто водещия, той трябва да се състезава с най-добрите. И не винаги беше достатъчно разбран в това му желание. Радвам се, че постепенно и той получава все повече подкрепа в това отношение и трябват още много години, за да се реализира това, за което и той мечтае. Но искам сега да направя 2 други проекции. Първата е, че моделите, които успяват, са точно такива като Гейт. От една страна горещи, много важни научни теми на фронта на световната наука, в сътрудничество с едни от най-добрите в света, Чалмърс институт. Благодаря ви много за вашето участие и вашата подкрепа. Без вас също това не би могло да се случи. И от друга страна, тази фундаментална наука се използва и за приложения, от които всички ще използваме ползите от това. Аз, между другото, чакам с нетърпение да видя интелигентното правителство, как ще можем да получим подкрепа. Ще се видим специално за това. Това, между другото, слага точка и на един друг безмислен спор, който имаше преди 10 години. Той беше в научните среди. Спора, трябва ли учените, които се занимават с фундаментална наука, да правят и приложения? Лично на мен ми казаха, ама ти замърсяваш науката с това, че се занимаваш с приложения. Радвам се, че този спор вече го приключихме. Най-добрата фундаментална наука дава възможности за едни от най-добрите и полезни приложения. Надявам се, че този урок вече сме го получили. Сме го научили. И няма значение в коя област работите. Да, няма универсална рецепта, но това е общата тенденция и всичките трябва да се опитаме да се възползваме от нея. И последното, което искам да кажа, е, че радващо е също така, че в България вече имаме Гейт, имаме Инсайт, имаме суперкомпютъра, още една инициатива, която без Европейската комисия не можехме и да си помислим, че ще има такова нещо. Имаме суперкомпютъра в Академията на науките. Всичко това за хората, които занимават с наука, с иновации, знаят, че е една прекрасна среда за една конкуренция, но също така и за едно сътрудничество. И тук ще завърша още с една мисъл от откриването преди 3 години и тя беше, че най-щастлив ще бъда, когато тези 3 сгради се окаже, че не са оградени с ограда една спрямо друга, а с един общ кампус и хората в него се събират заедно, може да е в градинката, може да е в залите и работят заедно, за да бъдат най-добрите в света. Това е
което трябва да бъде вашата цел. Благодаря ви за това, което правите. Да. И ние благодарим много за подкрепата от началото до края. Благодаря. Сега ще дам думата на представителя на Европейската комисия, Хоризонт 2020, господин Стефан Вейерс, който също от самото начало с нас, с Гейт, и те са финансиращата организация, пред която успяхме преди 4 години да убедим, че България е мястото, това са партньорите, това е момента да се създаде такъв център за върхови постижения в областта на големите данни и изкуствения интелект. Стефан, are you online? Yes. Thank you for your patience. No problem. So, the floor is yours. Thank you, Sylvia. Good morning, everybody. Dear Prime Minister, Mr. Denkov, dear Deputy Prime Minister, Minister for Foreign Affairs, Ms. Gabrielle, dear Mayor, dear Rector, dear all distinguished guests, dear Professor Jeva, and members of the team and of the consortium. So first of all, I would like to apologize that I was not able to come in person today to this great event, and because this is really a milestone for the project GATE, but even for Bulgaria as a country and for the European Union, because this is a very promising project and center will certainly become a European champion. I warmly congratulate Professor Jeva, her consortium and her team for this breakthrough and great achievement. I would also like to thank the national authorities of Bulgaria who were in charge of the ERDF, European Regional Development Funds, but also, of course, the Sofia University, who is represented by the rector here, for their strong support. Without that, this project would not have been possible. Since the kickoff of this project that is funded under teaming in Horizon 2020, I have followed the project a bit from the distance in different functions, because the actual implementation of the project has been delegated to our research executive agency. So for myself, I'm overseeing the widening program more from a programmatic and policy point of view. But nevertheless, I heard a lot of news about the project, and I'm fully aware about this quite bumpy and strenuous pathway that has been walked for this team to get this building realized. And we see the great result, this fantastic architecture today. Especially the mobilization of the complementary financing from the ERDF was not trivial because it has to be phased in to the project schedule. And as you know, the operational programs under the ERDF, they have a different programming cycle. Once this problem was solved, the COVID pandemic came up and disrupted especially the exchange of scientists and also the international recruitment efforts. As a consequence of the pandemic and the war in Ukraine, then the inflation hit hard and put the construction project into struggle because prices were exploding. And remember that Sylvia once told me about these problems. Nevertheless, the perseverance and negotiation skills paid off, and the result we can see now today. But GATE is, of course, not primarily a construction project, despite the nice architecture. It is primarily a milestone and a flagship project on big data and artificial intelligence. What we have seen today is actually that the project is really about societal impact and to translate scientific knowledge into governmental, scientific, industrial, and societal applications. So GATE apparently is progressing very well towards a fast-growing big data ecosystem that is becoming a relevant player in the European arena and maybe once globally. This ambition will be facilitated by excellent partnerships with the Chalmers University,
which is one of the best universities in Europe, and especially in technology, amongst others, also computer science. And I think this was a great, let's say, marriage between the Gates team and the Chalmers University, and especially also the joining of the CIT, the Chalmers Industrial Technologies Institute, will very much help to stimulate university-industry collaboration. This is actually what we are lacking in many widening countries, and this is also the reason why Bulgaria and other countries are still lagging behind in terms of innovation performance, because these links between academia and business are relatively weak. And in this respect, you are doing a bit pioneering work to bring together the business, and I've seen that many companies are already involved, and you are creating a real ecosystem that goes far beyond academic ambitions. Another highlight from technical and scientific point of view is certainly that you are developing this twin city center and you establish City Living Lab, and also that you have this large community involved of public sector, business, industry associations, and high-tech companies. GATE was also included into European Digital Innovation Hubs, which is also, I think, a kind of recognition for us, and has become associated with the NATO Diana Test Center. Last but not least, I would like to highlight also the launch of the Big Data Technologies Master Program. Visibility has also been tremendously increased by number 16 international events, a huge number of publications. There are 38 articles in Open Science, and a number of videos and TV broadcasts. With all these impressive results, the GATE project has been perfectly met all our policy ambitions for the widening program component under Horizon 2020 and nowadays Horizon Europe. Teaming is amongst in the portfolio of our project, let's say, the most prestigious action, and we call it often a flagship initiative, because the main purpose of teaming centers of excellence is to become role models and lighthouses for modern institutes and to attract the best talents in Europe. The GATES project is somehow embedded in the Sofia University, which is already one of the best universities in Eastern Europe and one of our best customers in Horizon Europe. Therefore, of course, the ambition is high, since you are a center of excellence that is affiliated to already top university. You will have to really take a big effort to shine still in such an environment. But I'm quite confident that will be not a real problem for you. It has already attracted a number of talents from abroad, and there's of course also the ambitions to become a bit more autonomous within the university. I think a center like GATE is, especially in a country like Bulgaria, extremely important, because as I mentioned already, Bulgaria is, in terms of innovation performance, as expressed by the European Innovation Scoreboard data, is still on the bottom. It belongs to the category of emerging innovators. So therefore, if you have such a center, it can really help to raise the bar of innovation performance. And also, it is a role model and might encourage the Bulgarian community to successfully submit more proposals to Horizon Europe. I was just recently in Bulgaria at an info day and a training for potential applicants. And what I sensed there's still a little bit of lack of confidence and anxiety to write proposals and also to try again if it fails. And I think here people can learn from this team that it's worthwhile to be, perseverant and to try again. And even if there's a failure in one little step, the success will come becoming later. So I hope that GATE will be an inspiring example for the whole community in Bulgaria. But last but not least, what we can learn from this success story
success does not fall all of a sudden from the blue sky. I would just like to look 17 years back when I met Professor Ilieva for the first time in Bulgaria around 17 years ago, when she was still a young researcher in a team that was working in a capacity building project in a capacity building project funded under our at that time research potential program that was a kind of precursor of widening. And at that time, the team was developing the software engineering at the Faculty of Mathematics and Informatics of Sofia University. And some years later, I could visit again this team at a great event when the new Center for Software Engineering was celebrating 20th anniversary. And then later in 2019, I was really pleased to see the project GATES emerging on the list of the winners of the very competitive second Horizon 2020 teaming call. So what we can learn from that such stepping stones, trajectories from being a local champion to become a European, maybe future world champion, is very important. And it needs to be facilitated by a good interplay between consecutive funding initiatives from the European Union over several framework programs, strong research teams and individuals, but also continuous support by national governments and the host institutions. So I wish you all a great continuation and a nice ceremony today. Thank you very much. Thank you very much, Stefan. And yeah, hopefully you will have other measures, other calls where we may also participate. Thank you. There's plenty in the pipeline, I think. И сега искам да дам думата на професор Вайсилов от управляващия орган от оперативната програма, благодарение на които средства построихме тази сграда. Заповядайте. Уважаема професор Илиева, уважаеми професор Герджиков, уважаеми господин кмет на община Лозенец. Най-напред искам да благодаря за поканата да участвам в това откриващо събитие. Днес виждаме резултата от усилията през последните години на българската държава с подкрепата на Европейския съюз да инвестира в обновяване и изграждане на модерна научна инфраструктура. Общата стойност на тази инвестиция през последните около 5 години е около 400 милиона лева от Европейският фонд за регионално развитие и от държавния бюджет. Както вече беше споменато, Центърът за върхови постижения ГЕЙТ е един от 16-те центъра за компетентност и върхови постижения, които бяха изградени през този период по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж. Центровете са основани на сътрудничество между висши училища и научни организации с идеята да формират гръбнака на научно-изследователската инфраструктура в страната, 4-те приоритетни области на стратегията за интелигентна специализация на България. Изграждането на центровете беше огромно предизвикателство за всички, свързани с изпълнението на тази процедура. Екипите на проектите, ръководствата на участващите университети и научни организации, екипа на изпълнителната агенция, която е управляващ орган на програмата, както и за колегите от Министерството на образованието и науката и Генералната дирекция регионална и селищна политика на Европейската комисия. Част от проблемите бяха свързани с приложението на Закона за обществените поръчки към строителните дейности и също така към спецификите за апаратурата за научни изследвания. Но в допълнение към това се появиха и две нови кризи, както посочи господин Вайер, които забавиха изпълнението на всички дейности по проектите. Включително и доставки от чужбина, свързани с международно сътрудничество, повишаването на цените и други. Въпреки всички тези проблеми, с общите усилия на екипите на проектите, на ръководствата на съответните научни организации и университети, на екипа на изпълнителната агенция и разбира се съдействието на местните власти,
всички основни дейности по изграждане на научната инфраструктура ще бъдат изпълнени. И ако досега финансирането беше фокусирано върху сградите и инфраструктурата, то през новия програмен период приоритет ще бъдат научно-изследователската дейност и приложните изследвания, връзките с бизнеса, така че тези центрове да станат интегрална част от научната и иновационната екосистема на страната и да се превърнат в двигатели за икономически растеж на всички региони в страната. Основно предизвикателство при изпълнението на тази цел ще бъде постигането на устойчивост на центровете при съобразяване обаче с ограниченията, заложени в рамката за държавни помощи за научни изследвания, развитие и иновации. За финансиране на следващия етап на развитието на центровете за върхови постижения и за компетентност, както и за създаване на 3 нови центъра, в програмата за научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие, са предвидени общо около 330 милиона лева. В ход е разработването на стратегическите научно-изследователски програми на центровете с бизнес планове, въз основа на които те ще бъдат финансирани през периода 2024-2029 година. Както беше отбелязано вече, проектът GATE, както и проектът Plant Assist в Пловдив, са пример и за това как може успешно да се комбинира подкрепа от различни инструменти на Европейския съюз, тъй като той беше избран след много сериозна конкуренция с подкрепата на програмата Хоризонт 2020, а след това получи необходимото допълващо финансиране по оперативната програма Наука и образование за интелигентен растеж. Както спомена и професор Илиева, сградата, която откриваме днес, както и цялата инфраструктура в нея и около нея са изградени именно по проекта по оперативната програма с финансирането от Европейския фонд за регионално развитие и държавния бюджет. През новия програмен период са предвидени 90 милиона лева за финансиране на 3 нови проекта на български научни организации, одобрени за финансиране по конкурса Тиминг на рамковата програма Хоризонт Европа по подобие на тези 2 проекта, които споменах преди малко. Центърът за върхови постижения, GATE, принадлежи към групата от 5 центъра, финансирани по оперативната програма Наука и образование за интелигентен растеж в областта на информационните и комуникационни технологии. Това е една от най-бързо развиващи се области на съвременната наука и технологии с приложения практически във всички сфери на живота, водещи до значителни ползи, но и пораждащи сериозни тревоги. Сътрудничеството между тези 5 центъра, както и между научните организации, участващи в тях, е добра възможност българските организации да посрещнат изключителната конкуренция на европейско и световно ниво в областта на информационните и комуникационни технологии и да участват като равноправни партньори в международното сътрудничество. Искам да поздравя екипа на Института GATE и ръководството на Софийския университет за успешното изпълнение на проекта, както и за стартирането на редица нови проекти и сътрудничества, като основа за ефективното използване на изградената инфраструктура в полза на обществото и бизнеса и за устойчивото развитие на центъра. Пожелавам на екипа за управление и на учените в центъра да продължат с ентусиазъм, любопитство и отговорност да работят за нови научни резултати, за решаване на важните за обществото проблеми, за развитие на технологиите за по-добро качество на живот на всички. Благодаря ви. И ние благодарим. Заповядайте. Така, колеги, с това приключваме официалната част. Сега ви каня в фоайето и тук в залата, където нашите изследователи с постерите и демонстрациите ще покажат резултатите до този момент, научните резултати. След това, и на коктейл, и след това в 1 часа започваме с научната програма, с сесиите, които са предвидени във форума. Благодаря на всички вас днес и